Татко, благодарим Ти в името на Исус Христос за това време, за тази възможност. Наистина, че можем наистина да отправим молбите си, молитвите си, да Те каним, да Те призоваваме, Господи, в името на Твоят единороден Син, Исус Христос, Спасителят. Благодарим Ти, Татко, и се молим наистина да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както и на небето, така да бъде и на земята. Дай ни днес насъщния ни хляб, Господи, и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на нашите длъжници. Както си казал, Господи, когато отиваш да направиш курбан, да представиш дъра си пред Бога, ако си спомниш по пътя, че имаш нещо с брат си, някакъв проблем и се нуждаете от помирение и прошка, първо отиди и се помири с брат си и тогава ела и принеси дъра си. Затова те молиме, Господи, наистина да ни прощаваш, защото и ние прощаваме на нашите длъжници, на всеки един човек, който ни е наранил. Ние ги благославяме, както Ти си казал, онези, които ви клеветят, не им обръщайте със зло, иначе каква награда ще имате, но напротив, благославяйте ги. Това си казал Ти, Господи. И ние ги благославяме, прощаваме им и се молим да им сториш добро, наистина да осияй с лицето си на тях в името на Господи Исуса Христа. Благодарим Ти за това време. Аз те моля наистина всеки човек, който се включва в този лайв, в това предаване, да бъде докоснат, така да направиш, че сърцата им да бъдат отворени, ушите им да бъдат отворени, духовните им очи да бъдат отворени. Моля Те да дадеш просветление, дух на мъдрост и откровение, Господи, да разкриеш волята си, да ни изпълниш с силата си, да ни изпълниш с знанието за истината и с истинската любов в името на Исус Христос. Благодарим Ти, Татко. Дай ни свобода, дай ни мир, за да може да слушаме Твоето Слово сега в името на Господ Исус Христос. Здравейте, приятели, както и казах, включвам се за малко, не се включвам често, включвам се много рядко и просто се включих, за да си помолиме и да разсъждаваме заедно с вас върху Божието Слово. Искам да споделя с вас едно кратко послание относно истинската любов, Христовата любов, Божията любов, която е изляна в сърцата на вярващите чрез Святия Дух. Казвам здравей на Михаил Сираков, на Дочка, на брат Димитър, на всички, които се включвате, на Нери, царска дъщеря. Благославям ви, приятели. Здравейте, нека Бог да осияе с лицето си над вас. Просто ще споделиме накратко за Божията любов, за истинската любов и за лицемерната любов, за себичната любов. Така че искам да започнем точно с тази идея и с тия думи на апостол Йоан, който казва, че Бог е любов и онези, които са родени от Бога, те обичат братята. Тоест, онези, които не обичат, не са познали Бога, защото Бог е любов. Нека да ги прочетем тия стихове. Доколкото се сещам, трябва да се намират в първото послание на апостол Йоан, 4 глава. Сега ще проверим. Окей. Да, 4 глава от 7 стих надолу четем: Възлюбени, да се обичаме един друг, защото любовта е от Бога и всеки, който обича, е роден от Бога и познава Бога. Който не обича, не е познал Бога, защото Бог е любов. В това се яви Божията любов към нас, че Бог изпрати на света Своя единороден Син, за да живеем чрез Него. В това се състои любовта, не че ние сме възлюбили Бога, а че Той възлюби нас и прати Сина Си като умилостивение за греховете ни. Възлюбени, понеже Бог така ни е възлюбил, Той и ние сме длъжни да се обичаме един друг.
Никой никога не е видял Бога, но ако се обичаме един друг, Бог пребъдва, Бог живее в нас и Неговата любов е съвършена в нас. Амин. Ето както виждаме, брати и сестри, чрез Божието Слово, чрез това писание на ученикът на Господа Исуса Христа, апостол Йоан, ученикът Йоан, който казва, че Бог е любов и че ние сме длъжни да се обичаме един други го и че всеки, който обича, е роден от Бога и познава Бога. Тоест, ако ти не обичаш, не си роден от Бога и не познаваш Бога, защото Бог е любов. Но ако си роден от Бога и обичаш, ти познаваш Бога. Първо искам така накратко да обясним това, как човек може да се роди от Бога. Това може да го видим в Евангелието на Йоан, 1 глава, от мисля, че от 7, 8, 9 стихове, ако не се лъжа, нека да прочетем така накратко, брати и сестри, за да може да навлизаме в темата, нали, защото искам да говоря за истинската любов. Но преди да започнем да говорим за истинската любов, за фалшивата любов, за егоцентричната любов, ние трябва да отбелязваме, че Бог е любов и онези, които са родени от Бога, те обичат и познават Бога. Но онези, които не обичат, нито са родени от Бога, нито познават Бога. Но как може ние да бъдем родени от Бога? Това ще го видим в Евангелието на Йоан, 1 глава, от 9 стих надолу ще прочетем, за да схванем мисълта на автора. Истинската светлина, която осветява всеки човек, идваше на света. Говори за Христос. Той беше в света и светът чрез него стана, но светът не го позна. При своите си дойде, но своите му не го приеха. Тук се има в предвид, че дойде при евреите, при израелтяните, при юдеите, но те не го приеха, нали, понеже те са избрания народ. Затова се казва, при своите си дойде, но своите му не го приеха. А на онези, които го приеха, даде право да станат Божии чеда, т.е. на тези, които вярват в Неговото име, които се родиха не от кръв, нито от плътско пожелание, нито от мъжко пожелание, но от Бога. Халелуя! Ето както виждаме, брати и сестри, тук апостол Йоан в началото на своето си Евангелие той казва, онези, които го приеха, даде право да станат Божии чеда. Т.е. на тези, които вярват в Неговото име. И те са онези, които са родени от Бога. Тоест, за да бъдеш роден отново и роден от Бога, за да станеш Божие дете, Божий син и дъщеря, нужно е ти да повярваш в Христос Исус, да приемеш Христос и да се кръстиш в Неговото име, за да станеш част от Божието семейство, за да можеш да се храниш заедно с другите Божии деца в Божията трапеза и да бъдеш част от Божието семейство. Тоест Бог ни приема чрез Христа Исуса. Онези, които вярват в Неговото име, те са родени от Бога. На тях им се дава това право да станат Божии деца. Също така и в Евангелието на Йоан, 3 глава, Христос в разговори с юдейски учен, учител и праведец Никодим, какво казва Христос? Че трябва да се родиме отново. Нека да го проверим. Ето. Истина ти казвам, ако не се роди някой отново, не може да види Божието царство. Истина ти казвам, ако не се роди някой от вода и дух, не може да влезе в Божието царство. Роденото от плътта е плът, а роденото от духа е дух.
И по-надолу казва и така, нали, от 14 стих, и така Мойсей издигна змията в пустинята, така трябва да бъде издигнат човешкият син. И всеки, който вярва в него, да не погине, но да има вечен живот. Тоест, за да имаш вечен живот, прошкане греховете, за да може да бъдеш оправдан и спасен и за да можеш да станеш Божие дете, Божие син и дъщеря, и за да можеш да си роден от Бога, е нужно да повярваш в Христос Исус, да го приемеш за свой Господ и Спасител. Окей, това го отбелязахме. Бог е любов. Онези, които са родени от Бога, те обичат. Обичат, защото Бог е любов. Понеже Бог е любов и онези, които са родени от Него, ще обичат. Защо? Защото Божието естество, благодаря ти, Христо, брат ми, Божието естество е любов, Божията природа е любов. И ако ти си роден, нали, говорим в духовен смисъл, това има духовно значение. Ако ти си роден от Бога чрез вяра в Христа Исуса, би трябвало да носиш Неговият зародиш в себе си, Неговото естество. Защото апостол Петър в първото или във второто си послание, брати и сестри, ако не се лъжат, той казва, че ние станахме част от Божието естество. Нека да го проверим. Просто сега си спомням за тия стихове, не че е било планирано. Ето, 3 глава. Не, 2 Петрово, 1 глава, 3 стих. Понеже Неговата божествена сила ни е подарила, което е потребно за живота и за благочестието, чрез познаването на този, който ни е призовал чрез своята... Един момент, изгубих стиха. Чрез познаването на този, който ни е призовал чрез своята слава и сила, чрез които се подариха скъпоценните ни и твърде големи обещания, за да станете чрез тях участници в божественото естество, като сте избягали от произлязлото от похотта разложение в света. Виждате ли, брати и сестри? Значи, какво казваме? Какво казват апостолите? Какво е откровението, което те предават за Бога? Бог е любов. Това е Той. Той е любов. Онези, които са родени чрез вяра в Христа Исуса от Бога, стават съпричастници и участници в божественото естество. Следователно, Божият зародиш е в тях. Те стават част от божественото естество. Природата на Бога, духът на Бога, зародишът, естеството на Бога. Бог започва да обитава и да живее в нас. Това започва този факт, тази реалност променя цялото ни същество. Целият ни смисъл на съществуване. Нали така? Защото се казва, че чрез вяра в Христос Божията любов се излива, нали, в сърцата ни чрез даденият ни Святи Дух. Тоест Божията любов е изляна в сърцата ни чрез Святия Дух. Окей, Бог е любов. Онези, които са родени от Бога чрез вяра в Христа Исуса, защото само тогава може човек да се ново роди. Онези, които вярват в името на Господа Исуса Христа и приемат Господа, те са родени от Бога. Те споделят това участие в новорождението и в божественото естество и стават подобни на Бога. Започва Божието естество, Божия дух, Божието любов, Божията природа и зародиш да живее в тях. Понеже Бог духом живее, обитава във всеки един човек, който вярва в името на единородният Божий син. Защото нези, които вярват в името на Господа, те стават Божии деца. Те са считани. На тях се дава това право. На тях се дава това наследство, това предимство. Иначе в противен случай, докато ти не приемеш Христос, оставаш отделен и чужд за Божия народ и за Божието семейство. Окей.
Бог е любов. Добре, брати и сестри. Сега искам да влизаме заедно, да отвориме в 1 Коринтияни 13 глава, където апостол Павел говори за пътят на любовта, говори за истинската любов. Нали? Говори за самия Бог. И искам да започнем да четем от първи стих надолу. Ако говоря с човешки и ангелски езици, а любов нямам, аз съм станал мед, която звънти, или кимвал, който дрънка. И ако имам пророческа дарба, знае всички тайни и всяко знание, и ако имам пълна вяра, така че и планини да премествам, а любов нямам, нищо не съм. И ако раздам целия си имот за прехрана на сиромасите, и ако предам тялото си на изгаряне, а любов нямам, никак не ме ползва. Любовта дълго търпи и е милостива, любовта не завижда, любовта не се превъзнася, не се гордее, не безобразничи, не търси своето, не се раздразнява, не държи сметка за зло, не се радва на неправдата, а се радва заедно с истината, всичко премълчава, на всичко хваща вяра, на всичко се надява, всичко търпи. Амин. Халелуя! 1 Коринтияни 13 глава от 1 до 7 стихове прочетох, брати и сестри. Апостол Павел тук ни дава откровение и яснота за това какво е любовта, по-точно какъв е Бог и как ние трябва да живеем чрез тази истинска любов, как ние трябва да живеем чрез Бога в този живот, в този земен живот. Какво казва апостол Павел? Любовта дълго търпи и е милостива, любовта не завижда, любовта не се превъзнася, не се гордее, не безобразничи, не търси своето, не се раздразнява, не държи сметка за зло, не се радва на неправдата, а се радва заедно с истината. И така нататък. Брати и сестри, искам точно за това да говорим с вас, като взимаме точно тази част от Словото, 5 стих на 13 глава от 1 Коринтияни, където казва, че любовта не търси своето. Любовта не търси своето, брати и сестри. Своето. Знаете ли, вчера имахме така време с жена ми, с съпругата ми и си бяхме така вкъщи, пуснахме си един филм и докато гледахме филма, просто от самия филм, от самата ситуация, от това, което преживяваше момчето, актьора във филма, просто нещо ми просветна. Нещо се отключи в ума ми и даже го споделих с жена ми, с съпругата ми. Нека да ви обясня за филма, брати и сестри, за поуката, за тази поука, която Бог ми даде в онзи момент. Става въпрос за един човек, който има ресторант, който е шеф на ресторанта и е главният готвач в самата кухня и като цяло мястото е много луксозно, много известно, понеже самия шеф е много добър, много добре готви и така нататък и е прочут, известен и така нататък. И всеки ден има толкова много клиенти, толкова много работа, че той буквално не може да смогне. И като цяло от самата работа и от самия този стрес, който той преживява, докато е на работа, докато обслужва клиентите и всички, които са там, на него буквално не му остава време за семейството си, за майка му, за баща му, за сестра му,
за съпругата му, за децата му и така нататък. Буквално той всеки ден, от сутринта до вечерта късно, работи и се прекарва времето и живота в ресторанта. И точно в същия ден, в който баща му трябва да се оперира, нали, сестра му отива в ресторанта и го търси и просто се среща с него и му казва: баща ни ще влиза в операционното, трябва да сме при него, майка ми е сама, ти не си при нас, отдели малко време, нали, за нас. Просто трябва да си там, защото не се знае, когато баща ми влиза в операционното, дали ще излезе жив. Въпреки това, момчето, нали, от самия този стрес и от всичките клиенти и резервации, които беше взел, не можа да остави работата си. И да отиде при баща си. И както и да е, сестра му тръгна, брати и сестри, той продължи да работи и да обслужва клиентите, но по едно време той започна да се чувства виновен. Съвестта му започна да го гризе, понеже думите на сестра му работиха в ума му и в разума му. Сестра му каза, че утре може да е късно, нали? Или само след няколко часа може да е късно, може никога повече да не може да се види с баща си. Че това може да са последните мигове и часове на баща му. И просто тия думи останаха и се вписаха, вкорениха се в мислите му, в разума му, и той докато работеше, постоянно мислеше за това. И започва едно чувство на вина в този човек да се поражда. Породи се това чувство на вина, съвестта му започна да го гризе. И понеже съвестта му започна да го гризе и това чувство на вина се породи в него, той се отдели на страна, взе телефона и се обади на майка си. Обади се на майка си и като цяло насърчи майка си, започна да плаче, да казва на майка си, че я обича и така нататък, че да не се притеснява. Попита за баща си, влезе ли в операционното, как е, що и така нататък. И точно в този момент, докато гледах аз тази история, този филм, нещо ми просветна, брати и сестри. Знаете ли, че има любов, която изглежда истинска, реална, състрадателна, но в същото време е егоцентрична и себична. Брати и сестри, този човек не звънна на майка си само поради любовта си към нея. Просто понеже той знае, че баща му влиза в операционното и че той не е там, за да подкрепи майка си, за да бъде до тях, а е на работа и не може да остави работата си. Само защото точно поради тази причина се породи в него едно чувство на вина, на самообвинение. И съвестта му започна да го грезе. Точно поради тази причина този човек взе телефона и се обади на майка си и каза, че я обича, и започна да пита как е, що е, имат ли нужда от нещо, попита за баща си. Тоест, тази негова постъпка не се породи от чистата му любов, която чистата любов търси ползата на другите, не мисли за своето си, мисли за другия. И той не беше воден от чистата любов, брати и сестри. Той беше воден да направи това обаждане на майка си, да й каже колко я обича, само поради чувството на вина, което беше се породило в сърцето на този човек. Понеже той знае, че ако не звънне на майка си, да попита как е, що е, как е баща му, и да каже, че я обича и така нататък, той знаеше, че ако беше се случило нещо с баща му,
след това съвестта му много, много, много ще го гризе и това чувство на вина ще се запечатва в него и никога няма да може да се отърве от това чувство на вина. И точно поради тази причина, за да не се чувства виновен, за да не го гризе съвестта му, той взе това решение да се обади на майка си, да й каже колко й обича, да пита как е, да пита за баща си, дали влезе в операционното и така нататък. И това за мен, брати и сестри, колкото и да изглежда като истинска любов, състрадателна любов, това не е състрадателна любов, не е истинска любов, брати и сестри. Това е себична любов, егоцентрична любов. Любов, която е принудителна, той се почувства принуден, той се почувства задължен да вдигне на майка си, да я пита как е, да се интересува от нея, да й казва колко я обича. Защото се почувства виновен. И само за да не живее с тази тежест и с това чувство на вина и с това гризене на съвестта, той го направи това нещо. Това е себична любов, брати и сестри. Това е себична любов, която търси личното си успокоение на душата и на съвестта. Това са много дълбоки душевни реалности, но са истини. Просто има такава реалност, има такава истина. Хората могат да ви обичат и да проявяват състрадание, да ви правят добро, да ви сторят добро, да ви обръщат внимание поради личната си полза, поради личното си его, поради личното си име, за да може да се създаде добро име. Поради това, както казахме, добро име и лична слава. Например, аз мога да ви дам друг пример от Божието Слово в същата глава на 1 Коринтияни 13 глава, където се казва: и ако и да раздам целия си имот за прехрана на сиромасите, и ако предам тялото си на изгаряне, любов нямам, никак не ме ползва. Виждате ли? Много често съм си задавал този въпрос, да не би Павел тук да е изгрешил. Това съм си го казвал, да не би Павел тук да е изгрешил. И съм си задал следния въпрос: как е възможно, Господи, някой човек, който няма любов, да раздаде имота си за прехрана на сиромасите и да предаде тялото си на изгаряне, а пък в същото време да няма любов? Как е възможно това нещо? Напълно е възможно, брати и сестри. Има хора, които вършат добри дела, хранят сиромаси, хранят бедни, правят много, много, много добри дейности, дела, обръщат ти внимание, показват ти грижовност, състрадание и така нататък, само за личната си слава, заради личното си име, заради личното успокоение на съвестта им, а не поради истинската любов на Бога. По какво се различава истинската любов на Бога и човешката любов, себичната любов, егоцентричната любов? Точно по това, брати и сестри. Фалшивата любов, себичната, айде да не кажем фалшивата, но себичната, егоцентричната любов търси своето си в всичко. Вижте, има любов, има поведение на любов, има поведение на почит, уважение, грижовност, доброта. Има поведение. Но е породена от себичността, от егоцентричността, от това да печели лична слава, добро име, или пък, както ви дадох пример с този филм, заради личното успокоение на съвестта, за да не го грезе съвестта след това и да не има чувство на вина в него,
той точно поради това може да се почувства задължен и принуден да показва внимание, грижовност и любов и така нататък. Това е човешката любов. Себична, егоцентрична. Всичко това го прави заради личната си печалба, заради личното си име, заради личната си слава, заради личното си успокоение на съвестта, за да няма чувство на вина след това. И Божията любов. Божията любов. Човешката любов, Божията любов. Каква е Божията любов, брати и сестри? Истинската Божия любов. Любовта не търси своето. Любовта не търси своето. Божията любов, която е изляна в сърцата ни, не търси своето, не търси отплата, не търси заплата. Тя дава, тя е щедра. Няма очакване да получава обратно. Абсолютно Божията любов е чиста, свята, вечна, една и съща за винаги. Това е самия Христос. Христос е същият вчера, днес и до века. Той е същият за винаги. От века и до века е същият. Любовта му не преминава, любовта му е вечна, защото сам Той е любовта. Самият Той е любовта. Нека да изпитваме сърцата си, брати и сестри. Може би има такива подобни ситуации, в които се намираме и се чувстваме един вид принудени, задължени и поради чувството на вина, което се поражда в нас и поради гризенето на съвестта, който работи в нас, да се почувстваме принудени и задължени да показваме уважение, почит, да позвоним на някой, да го попитаме как е, що е, поради това, че се чувстваме задължени и принудени, а не поради чистата свобода, да имаме свобода от сърце, със свобода да го правиме, без никаква принуда, без никакво задължение, не от задължение, не от принуда, а от свободата. Не правейки и показвайки любов и уважение към някого и след това да сме с очакването, че ще получиме същото поведение, същото добро, същото внимание. Защото, брати и сестри, често пъти хората, които действат с този вид любов, т.е. любов, която дава, но очаква. Това е себична любов, егоцентрична любов. Често пъти хората, които имат този вид любов и живеят чрез този вид любов, стигат до разочарование. Защото често пъти, когато показваме на хората любов, почит, уважение, грижовност, грижа, добри сме към тях, помагаме им, когато са зле, ние сме до тях и така нататък. Правим всичко възможно и показваме любов, И след известно време точно същите хора, на които си показал любов, се обърнат против тебе, ти просто се разочароваш, започваш да се чувстваш предаден, необичан, неоценен и идва едно разочарование. Не е ли така? Защо? Защото докато си правил добро на този човек, ти си бил в очакване, че ще получиш същото. Това е себична любов, егоцентрична любов, брати и сестри. Но Божията любов не се обезсърчава, тя не се разочарова, тя не преживява разочарования, защото тя само дава и не очаква да взима или да получава нещо. Здравей, брат Стефан. Здравей. Разбирате ли? И ти се чувстваш така. И аз съм се чувствал така.
И аз съм се чувствал така, брат Стефан. Предаден, разочарован и си казвам, толкова много съм се молил за тия хора. Толкова добре съм се държал. Толкова много съм помогнал. И това ли заслужавам? И се чувствам предаден, наранен. Но това е поради простата причина, братко. Избрахме да ги обичаме с човешката си любов. Себична любов, егоцентрична любов. Защото когато сме им проявявали любов, уважение, почет и добро, очаквали сме същото, да поженем същото поведение, да поженем същото добро, да получим същото държание. Това е човешката любов. По този начин са настроени и живеят всички хора в света. Те са с този начин на мислене. Ако аз ти правя добро, и ти си дължен да ми направиш добро, да ми отвърнеш с добро. Нали? Но Христовата любов, истинската любов, тя не е себична, тя не е егоцентрична, тя не се разочарова, тя не отпада. Вижте, апостол Павел казва нещо много важно, че истинската любов, любовта на Христос не отпада, Божията любов не отпада, но човешката любов, себичната любов, егоцентричната любов отпада. Често пъти, когато съм действал и съм обичал хората и съм проявявал грижовност, внимание, вършил съм, сторил съм добро с себичната и човешката любов, която дава, но в същото време и очаква да получава същото и да пожени същото. И след това, когато не получава същото внимание, същото добро, същото поведение, същата милост и така нататък, човек се разочарова. Човек се наранява. И какво става? Това държание, това поведение, което съм имал към тия хора, просто се променя. Променя се. Любовта ми се променя, защото е човешка и тя отпада. Тя винаги е променлива. Но Божията любов, с която ние трябва да се обичаме, тя не се променя. Тя не се променя. Така е, брати и сестри. Тя устоява. Тя не се променя. Защо? Защото тя дава и не очаква. Тя дава, не търси своето си. Тя само дава. Дава и не търси своето си. Т.е. тази любов просто не го интересува след това дали ще му отвърнат с добро, дали ще го подкрепят, дали ще получи същото уважение, същата любов, същото добро и така нататък. Просто тази любов не се интересува от тия неща. Христовата любов, Божията любов дава и не търси своето си. Не търси да получи обратно това, което е дал. Разбирате ли? Същото съзнание трябва да имаме и в служението си към Бог, относно Бог, защото често пъти ние като хора започваме служението си и вярата си, пътя на вярата с мисълта и целта и убеждението за това да се разминеме с Божия гняв. Тоест, какво имам предвид? Хората се покайват и приемат Христос и посвещават живота си и започват да се стремят да спазват Божите заповеди, поради това, че се чувстват принудени, задължени и уплашени. Защо? Защото те се страхуват и се плашат от идещия гняв на Бога.
Затова се стараят хората да живеят угодно пред Бога, да изпълняват Божиите заповеди. От длъжност и от страх. Нали, всички ние започваме по този начин, не казвам, че е грешно. Всички започваме в това ниво, за да избегнем Божия гняв, но би трябвало след известно време и процес на изграждане и растеж в Христос, чрез Неговото Слово и Святия Дух, да минем от това ниво към по-високото ниво, към другото ниво, което е вече не от принуда или от страх от това да избегнем едището наказание, но чисто просто от любов и от свободата, която имаме. Поради свободата, от свобода, от свободно сърце, поради любов, по благодат, да служим на Бога, да обичаме Бога и да не очакваме нищо от Бога. Защото всичко, което можеш да получиш от Бога, то вече е направено, то вече ти е дадено в Христос като подарък. Не можеш да си го изработиш, не можеш да си го заслужиш, не можеш да си го препишеш. С нищо не можеш да се отплатиш на Бога. Какво казва Бог на израелтяните? Ако бях огладнял, от вас ли щях да искам да ме нахраните? Та всички животни, цялата вселена, цялата гора е моя. Какво може да ми дадете вие? Нищо. Дори самите жертвоприношения, които Бог е искал от евреите, от израелтяните, е било за тяхното добро, а не за това Бог да се удовлетворява от миризмата, от благоуханието, което се издигаше от жертвата. Не. Въпреки, че има такива стихове. Но Библията е прогресивно откровение и в Новия Завет имаме пълното откровение за Бога. Вече нищо не може да се прибави към Него, защото Христос разкри Бога такъв, какъвто е. Триединен, истинен Бог. Отец, Син и Святи Дух. Един Бог в три личности. Нищо не може да се прибави вече към това откровение, защото в Христос е пълнотата на цялото божество. В Христос е пълнотата за цялото божествено откровение. Какво можем да дадем на Бог? Нищо. Обичайте братята и сестрите с Божията любов. Без да търсите своето си, без да очаквате нещо да получите обратно. Служете на Бога от любов, пазете Неговите заповеди от любов, поради свободата, която Той ви дава в Христос чрез Святия Дух, в новия човек, в новото естество. А не от страх, не от задължение, не по принуда. Разбирате ли, брати и сестри? Амин. Мисля, че това ви насърчи. Моля се това слово да се запише, да се запечатва здраво в сърцата ви. Нека това слово да се вкорени, да се всели дълбоко във вас, да пусне дълбоки корени и да принасяте достойни плодове, да започнете да живеете с Христовата любов, да сте като Христос, да преминем от това ниво на вяра към това да се оприличаваме с Христос. От вяра към прилика с Христос. Да се преобразяваме, да се променяме, да растем, да се развиваме, брати и сестри, докато стигнем до Христовата ръст в името на Исус. В дух, душа и тяло бъдете благословени и осветени. Всички сме в процес на изграждане, на растеж. При някой става много по-бързо, при някой отнема малко повече време. Но аз вярвам, че това дело, което Бог започна в нас, Той ще го завърши до края, до идването си, до явлението си, до славното си явление. Очакваме Неговото идване, очакваме Неговото явление, защото Той ще дойде
за да въздаде на всеки според делата му и ще даде вечен живот на своите си. Така че ако все още не си приял Христос, отвори сърцето си, повярвай в Исус и Той е готов да те прости, да те приеме. Изобщо няма значение какъв си, какво си извършил до сега. Бог е с отворени обятия и винаги готов да ти прости. Бог те обича и ако сега си докоснат от Бога, отвори сърцето си, да се помолим заедно. Халелуя. Татко, в името на Исус Христос се молим наистина Ти да ни изпълниш повече и повече с духът си и те моля за всички онези, които искат да те приемат и за всички онези, които биха те приели, да им се разкриеш чрез Святия Дух. Моля се наистина да ги новородиш, да дадеш ново сърце, нов дух, да им дадеш опрощаване на греховете, оправдание, спасение, прошка чрез Христа Исуса. Защото няма друго име дадено на човеците, чрез което да можем да се спасим. Това е името на Господ Исус Христос, това е чрез Неговото дело, чрез Неговия живот, чрез Неговите страдания и чрез Неговото възкресение в името на Исус Христос. Благодарим Ти, Татко, аз Те моля да благословиш всеки един човек, всеки един зрител, всеки един брат и сестра в името на Отца, Сина и Святия Дух. Халелуя, Татко! Благодаря Ти, Татко мой! Благодаря Ти! Господи, аз видях, че една сестра писа: Айше, Господи, молете се за мен, утре ми предстои операция. Господи, аз се моля за Айше в името на Исус Христос. Аз не знам тя от какво боледува, какъв е проблема, Господи, но какъвто и да е проблем, Господи, физически аз Те моля, Господи, да я изцелиш, да се погрижи за тази операция, която ще се извърши утре. Моля се Ти да водиш операцията, Ти да водиш докторите, Ти да ги благословиш, Ти да работиш чрез тях, Господи. И нека наистина Те моля да пощадиш живота и да я благословиш, операцията да мине сполучливо, добре и наистина да опазиш живота й. Моля се наистина Твоите ангели да бъдат с нея в името на Исус Христос. Благодарим Ти, Татко. В името на Отца, Сина и Святия Дух. Халелуя. Амин, амин и амин. Амин. Амин.